Ще си като на изпит. Да, Иван. Записваме ли вече? Записваме вече. Днеска ще говорим за козината. Днеска ще говорим за козината. За козината. За козината. Не, тук няма кози. Имаме куче. Това е вица. Много готин вид, между другото. Кой? То за на времето, когато... Това, нали, те по-младите не ги знаят тия, нали, неща, но Хрушчов е бил на гости на Кенеди и Кенеди, понеже Хрушчов е плешив, му казва: вие нещо имате проблеми с вълната, нали? И Хрушчов направо така е казал: ние имаме скрити резерви. Това беше за меко надолу, по-нататък Жаклин Кенеди, е пък както да няма че. Има един такъв кубински вице, но няма го разказвам в ефир. Няма. Козината. Козината. Всички ние... За какво имаме тази козина, бе? Не, а, бе, всички ние се вълнуваме сега от козината на кучетата си. Да. Тя е важно нещо за тя в оцеляване, за царели. Видях, че имам козина, сега ще се прибера, че ми пречи. Прибери се, видях всички, че имат козина, но само на едно място, което е хубаво. Знаеш колко е интересно, при някои хора опрешивяват, пък градите им гъсти като такова. Аз тук кюсе, а косата ми... То добре. Винаги е така, между другото. Това са някакви генетични неща, ама няма да влизаме в тия теми, че става много сложно. За козината, не иска само някакво лище тук. Да, не ми, една папка не седеше много красиво на камерата. Първо, да. Видовете козина. Има късокосмисти, има късокосмисти. Има среднокосмисти. Има късокосмисти и късокосмисти. Така. Това ли казвам? Да, няма значение. Добре, има късокосмисти и дългокосмисти. И жицокосмисти има. Какво е жицокосмисти? Ами, има една порода дратхар, не знам ли се чува. Драт на немски е жица. Жицокосмис, мек твърд косъм. Косъм е един малко по-особен като жичка. Да, да, то, и тези яктериалите са така. Яктериалите, то е така. И още едно се сещам пак. Глигана, но той не е куче. Да. Имам глиган. Нали се защото глиган. Предане имам глиган. Да. Добре. Толкова много си да фърлихме за това куче, сега и съдаш глиган. Значи, космите по принцип... има и безкосмени. Такива без възникли косми. Да. Там правиш по-гавно. Ма то това пак е... Но па не пуска косми. Защото няма. Няма. Да, да, но не, има и такива, които не пускали косми породи. Но до там ще стигнем. Дай не, първо да видим късокосмисти, дългокосмисти и жицокосмисти. Има най-различни сега космисти. Ако тръгнеш да ги разглеждаш, нали, толкова с... по принцип, при всяка порода има дори различни разновидности, с които са свързани с космите. Примерно дакела, има точно три вида дакели. Дакела е късокосмест, има точно дългокосмест и жицокосмест дакел. В България нямаме такива. Жицокосмест. Да, точно. Той е също... Да, гледаш, и дакел просто с една много твърда козина. Просто козината му е твърда. Има такива, които са дългокосмести, изглеждат като йоркшира просто, по същия начин. Само че, нали, такава приятна, мека козинка. И другите са твърда. Тези, които са фактически нали, драт, които са като жица, те са просто твърдокосмисти. Сега, независимо дали нали, това е косъма, който ние виждаме от време, винаги има и подкосъм, който е по-малката, нали, те са ни по-малки косъмчета, които, нали, те фактически херметизират, така да се каже. Козината е важна на животните, не само за да изглеждат добре, нали, такова. Тя има основни функции при термоотделянето, при пазенето на... От влага също. От влага, също другото, което е, зимата ги пази от студа, лятото ги пази от прегряване. Да. Затова някой път е грешно да ни дай да го пострижеме през лятото, за да, примерно, да... Но как добре си се подготвил за изпитът? Това не съм, не съм учал това. Да, това е следващи въпроси. Мисля, грешно някой път да смяташ, че като го пострижеш кучето, ще му е по-хладно. Истината е, че по-хигиенично е до някъде, защото лятото, въпреки всичко, с козинът се събират, нали, айде не говорим тук за болести, разни гъбички и така нататък, говорят и за най-прости неща. Събират се чечки, такива децени осички, такива като, да, нали, така, усили, събират се мръсотия и това нещо цялото, ти не можеш да си къпеш кучето всеки ден.
нали, малко е... Аз съм много мнение, че не трябва, не само, че не може, ми не трябва. Добре, сега, примерно, ако са, хора ме питат, мога ли сега вчера го изкъпах, ма виж, днес се омазвал тук в някакви там неща, може ли да го изкъпам, и сега ще го изкъпеш. Ема с водичка няма, го къпеш с всички възможни препарати. Не, много си цапало може, не е грешно. Но въпросът е, че не трябва да се прекалява с това нещо. Другото, което е, че реално погледнато, нали, тук това говоря, че е хубаво да се подстригват кучета, които освен това да имат спластявания по кожата. Много често се случва... Има породи, които трябва да се подстригват. Ами то не трябва. Значи, примерно сега, ако ще гледаш йоркширски териер, който го гледаш за изложба, там трябва всеки ден да го решеш, за да постигнеш, нали, този ефект, който аз имах в началото на предаването, да, нали, с това жалко, нещо. Жалко, че не го задържа до край. Трябва... Мога? Не, мога, не, имам че. Но въпросът е такъв, че, нали, тук вече се следи цялото това нещо, то да изглежда време, хора, които се занимават с това нещо, постигват си всеки ден по-малко и така нататък. Дали ми следиш, но целите не, предавания много се, такъв голям сериал, нали, не мога, имам си турски сериали за гледане все пак, нали. Така както и да е. Да, въпросът тук е, че тези кучета, нали, не трябва да се подстригват, но ако ти си го взял, нали, защото си видял в картинката колко хубаво изглежда това куче, така добре подстригано, напарфюмирано с панделката отгоре, искам такова същото, обаче в същото време ходиш на работа, прибираш се, някой друг изведе кучето, той излиза, намазва се там в някакви неща, тя се спастява козмет, в един момент става несресваема. Да не говорим, че много хора допускат грешка, че не си решат кучетата всеки ден. Аз не го реша всеки ден. Твоето, какво го решаш, ти имаш маринуа? Говорят ти за, примерно, афганска кръдка, говорят ти за бобтейл, говорят ти за кокер шпаниел, ако щеш, йоркширски териер, тия дългокосмести разни там дакели, макели, нали, ако ги има, нали, такъв модел. Защото ти си взел това куче заради красотата на козината, както и бобтейл. Взели си го за красотата на козината, но то трябва да е набувкано, такова на готино, и в същото време дойдат след 2 месеца, кучето прича на нема ти какво. Пълна трагедия. И какво го правим? Докторе, ами то не търпи, то не дава. Не, то не дава, защото ти не си го свикнал да дава. Да, значи трябва да го решиш, да трябва да го решиш редовно, да. Второто ми предаване. И като го... Да, второто. Аз съм си второто. Не се познавах тогава, да. Та въпросът е, че... Та въпросът е, че тия неща, нали, трябва да... Такова. И когато тия расти станат такива, нали, фандъци, нали, да, те събират всяка кръжа. Ти трябва това нещо, да. Единственият вариант е да фанеш и да ги подстрижеш. Друг вариант няма. И като ще ги подстригваш, нали, на дребно, по-добре дай на ангро, направо цялото куче и това е. Аз обикновено даже ги съветвам хората, когато имат такива неща, да се стрижа 0 номер. То няма как, 0-0-25 ми е най-малката машинка. Въпреки не мисля, ще да видам бобтейл с 0 номер, нали, смисъл? Ясно, но това е вече медицински, по медицински, защото ти като фана да го режа, то отдолу има едни мръсоти. Днеска, примерно, имах интересен случай, един тумор махме тук с колегата преди една седмица. Кажи му името на този колега. Доктор Иванов, да, доктор Иванов, 13, да, честито, да. На предаването често пише коментари, за което лично му благодаря. Много забавно, той намира най-много косури. Разбира се, що сте колеги. Да, смисъл, вижда където има пропуски и с удоволствие го каним в нашото предаване. Спри да пишеш гадни коментари. Въпросът е такъв, че имахме такъв случай, при който тумора беше доста голям, ние го изрезахме, всичко беше окей на третия ден, но четвърти ден се получи с операция. Смисъл, голям количество колекция имаше така гнойна до някъде, и като го отвориш, то почва това нещо тече по козината. И като не го подстрижеш и не го измиеш, след 3 дена аз вече нямах проблем с раната горе, която вече беше изтекла, но имах проблем с космите отдолу, които се бяха спластили, и като ги подстригах, отдолу имаше страхотни инфекции по самата кожа. Отстрани на рана. В смисъл, това нещо няма нищо общо нито с тумъра, нито с което и да било. И това нещо трябва да се изстриж, да се постриже, да се помине с кислородна вода, да се маже вече с разни помади. Сега така като го каза, се сещам за един после. Е, същото нещо става и без да има тумор, нали? В смисъл, то ако кучето върви и има някой усилче, дето седи го чопка по цял ден, то го чопка 25 дена това нещо, ти не го виждаш, после, доктор, в един момент той има някаква рана тук. И то като дойде, ние го постригваме, нали, това нещо, и то отдолу излезе мизерия, защото какво прави кожата? Кожата е също като при нас хората, само че нашата се е съмнително. Не, ние сте, нали, метросексуални, естествено, тотално гладки хора, които като се порежеме, нали, няма проблем. Но при кучето какво става? То се порязва някъде или се дерва някъде, кожата отделя лимфа или кръв, нали, това се е нормално.
тя отделя, за да направи коричка. Направи тази коричка, обаче тя слепва козината отгоре. Понеже козината е сравнително мръсна, колкото и да е чисто вашето куче, колкото и вие да сте луксозни и чисти, разберете, кучето си е куче, то си има вътре в някакви мизерии, които си живеят в него. Значи стафилококи, стрептококи, да кажем, те са такива микроорганизми, които ги има навсякъде. Кожата цял ден с нейната киселинност успява да се бори по някакъв начин с тях и да ги убива, без да правят инфекции, но когато имаме нараняване и нещо, тогава тези предпоставки вече не действат, така че започва една инфекция. Ти това нещо не го виждаш, защото това стои слепено отгоре. И в един момент след 5-6 дена почва да ти мирише нещо на канал. Викаш, Боже, кучето, какво стана? Точно на канал мириш, да. На канал. И фащаш и като отлепиш сега цялото. Групи то, тук излеят едни зелени гнища, такива, така. То това е хубаво от една страна, защото се изчиства, нали, самия въздух го чисти. Не е необходимо даже да слагаш, нали, кислородни води там или това, което съм виждал, че като се залепи козинката и то като се мърда или се чеши, да. Тя отлепи и раните не могат да зарази. Повече рани, точно да. Това е. И ние тия неща трябва да ги съобразяваме. Затова всеки път, когато имаш такова куче и си го взел това нещо, трябва да говориш. Същата работа и персийската котка, нали, предаването взимам куче, ама също нещо жив. Взем си персийска котка, дето трябва да я реш, тя не ми даде да я реш. Свикния. Иначе тогава си вземи като нашата, нали, нашата котка. Твоята котка. Твоята котка. Шикотката. Добре, ето ти въпрос, който съм си записал за малко по-късно, но стигнахме до тази тема. Има ли сте интервенция, както казваш, ти изрязали сте тумор, там се обръсва козинката, но за да виждате по-добре. Не, за колко време после, средно казваме, защото явно няма точна цифричка. Аз си говорих на това въпрос преди малко, ама нищо не цензурно, сега ще кажа, ами не знам. Не, за колко пораства козинката, защото човек винаги се притеснява. Сега оперирали сте на кучето зимата. И сме му оголили коремчето, кастрирано е, то му е гол коремчето, за колко време горе, защото козината, кучешка бързо козина расте, значи бързо не е като нашата обаче, защото нашата коса расте много бързо. Бързо расте. Да. Добър ден. Да, записваме, но ще спрем. Не, няма, ще продължим. Не, не, ще спрем.